motherfucker, boom, motherfucker. Ще те стрелна с пъпака. Boom, motherfucker, boom, motherfucker. Ще те стрелна с пъпака. Какво става? Фенките и феновете на Gangsta Production. Търсете новото DVD на лейбъла Gangsta Production. Най-новите клипове, класическите неща от GGP, само на това DVD. През 2008 година му очаквате от Gangsta Production много нова продукция. От нашия дъщерен лейбъл Bok Entertainment също нова продукция. Му очаквате най-яките неща само от нашия лейбъл. Очаквайте новия микстейп на Морски картел, нашите хора от Морски картел, младите звезди на GGP. Очаквайте на ESG, a.k.a. The King of the Silver, най-новите неща на ESG. Очаквайте неговото собствено DVD към края на годината. Очаквайте най-новите продукции от лейбъла на The Cool Bok Entertainment съвсем скоро, новите клипове от GGP. Очаквайте новите микстейпове от GGP. Очаквайте само най-яките неща от GGP през 2008 година, бейби. Най-яките фенки са фенките на GGP, най-големите фенове са феновете на GGP. Трябва да очаквате много нови неща и нова продукция. Това DVD трябва да се бъде задължително колекцията, трябва да попълня с DVD-то на Gangsta Production. Най-новите микстейпове само от Gangsta Production. Влизайте в MySpace-а на Gangsta Production, www.myspace.com/GGP for life. Там са най-новите неща на GGP. Най-якото сребро на GGP, най-яките фенки са на GGP, най-големите успехи за GGP ще бъдат през 2000 година, така че очаквайте. Фанаха моите хора и те сега са в затвора. Направихме атентат, за да отмъстяваме отбора. И слязахме в затвора и ще да направихме купона. Всички пички танцуваха голи на пилона. Boom, motherfucker, boom, motherfucker.